България ще започне процедура по изготвянето на позиция, в която страната ни категорично да се противопостави на решението на Европейския парламент към Съвета на Европейския съюз за налагане на санкции спрямо Унгария. Страната бе обвинена в пренебрегване на правилата на Европейския съюз за демокрацията, човешките права и корупцията. Това решение на Европейският парламент е в нарушение на суверенитета на страна, която е равноправен член на Европейския съюз и е лишено от всякаква аргументация. Това посочват вносителите на приетото с единодушие предложение вицепремиерът Красимир Каракачанов, министърът на околната среда и водите Нено Димов и вицепремиерът Валери Симеонов. Спрямо Унгария се извършва една репресивна акция, която не почива на аргументи. Практически няма никакви сериозни факти и аргументи, които да бяха изложени в предложението за налагането на санкции. Не беше нещо повече, не беше отчетено и напредъка по отношение на някои забележки, които бяха отправени, решения, които бяха взети от унгарската държава в посока на извършване на конкретни промени, и това не беше отчетено. И в крайна сметка едно такова решение задължава всяка държава да изрази своята позиция. На днешното заседание на Министерския съвет с пълно единодушие беше подкрепено нашето предложение, което е свързано с изготвянето на категоричната позиция на Република България против налагането на такива санкции. Ние не можем да бъдем съпричастни с опитите по обществено мнение да бъдат налагани санкции на която да било държава, защото утре тази държава може да бъде и България. А конкретно за взаимопомощта, която трябва да се оказва страните от Централна и Източна Европа, ние имаме сходни проблеми и всеки от нас по-отделно е лесна мишена, но заедно може да отстояваме тези проблеми. Само ще напомня, че веднага след като Полша започна процедура срещу директивата, наречена най-общо казано срещу големите горивни инсталации за промените, които бяха направени, България беше първа, която се присъедини към съдебният процес, подкрепяйки с Унгария имаме съвместни инициативи, с Румъния имаме съвместни инициативи. Това е начин на ние да отстояваме интересите си в рамките на голямото европейско семейство. Припомняме, че при предишния парламент вицепремиерът Валери Симеонов бе председател на групата за приятелство с Унгария и като такъв проведе активна работа за развитието на междудържавните отношения. България прие по наше предложение, точно тогава на Патриотичния фронт, прие датата 19 октомври за дата на дружба между български и унгарски народ. И от тогава, говоря още от 15-та година. Фактически аз имам ангажимента и така личното задължение да поддържам връзка основно с нашата общност в Унгария, която е една изключително будна, патриотична, дейна и много добре представена в управлението на Унгария общност. В тази връзка успяхме да осигурим едни суми, които бяха необходими за доизграждането и ремонта на културния дом на българите в Унгария, в Будапеща, с средства, които бяха гласувани чрез решение на Министерския съвет, което бях подготвил. Предстои съответно отбелязването и на тази годишния празник с съответните чествания от страна на двете държави. Неолибералният състав на Европейският парламент ще бъде променен в посока участието на по-широк спектър патриотични партии на следващите евроизбори, така че да подпомогнем развитието на Европа на нациите, изрази убеждението си вицепремиерът Симеонов.